Здравейте, аз съм Симеон Петров и ще водя курсът HTML и CSS в Softuni. Аз съм фронтенд девелопър в Bobito AG и се занимавам горе-долу от около 5 години с фронтенд и веб технологии. В курсът HTML и CSS ще минем през двете най-основни технологии в уеб света. Ще уточним много важни неща за тях, като например какво е HTML и как да пишем семантичен HTML, какво е CSS и как всъщност да ни доставя удоволствие да стилизираме нашите компоненти и страници. Също така ще преминем и през по-конкретни неща, като примерно CSS Flexbox, Grid, Media Queries и генерално Responsive Web Design. Курсът е подходящ както за по-начинаещи, така и за хора от примерно други сфери, като маркетинг и веб дизайн, хора, които искат да видят как всъщност се вдъхва живот на тяхната работа. Ако всичко това ви се е сторило интересно, се надявам да се видим скоро.